Слънце! Значи това видео го правя, за да ти честитя нашата втора годишнина. И така, честита втора годишнина, мило Слънце! Искам да ти кажа, че много те обичам, много държа на теб и ти благодаря наистина много за тези 2 години, през които ме дари с много любов, с много грижи. За тези 2 години, през които ме караше да се чувствам специална и продължаваш да го правиш. Искам да ти кажа, че тези 2 години са само началото на нашето голямо светло бъдеще. Пожелавам ни още много години заедно и нека все така се разбираме и се обичаме и така, Слънце, обичам те много. Чао, чао, надявам се да ти е харесало видеото и така.